Здравейте, уважаеми зрители! Това са новините в 12. Аз съм Петя Кузева. За 12.30 часа днес пред Министерски съвет е насрочен организиран протест на майките на деца с увреждания с искане за оставката на вице-премиера Валери Симеонов. Повод за реакцията на майките са думи на Симеонов във връзка с закона за хората с увреждания, наричайки същите майки кресливи жени с уж болни деца. Какво се случва в този момент на мястото на протеста, ще разберем от колегата ни Николай Караколев, който е на място. Здравей, Ники. Няма да започна това включване с добър ден, защото освен че времето не е добро и самият ден не е добър, като има хора, които са начело на страната, вице-премиери, които да обиждат майки на деца, на болни деца, който да казва, че децата им са уж болни, че майките били кресливи. Ще започна с това. Симеонов, позор за България. Виждате този транспарант тук. Може би това описва според майките цялата ситуация. Намираме се пред Министерски съвет. Тук се очаква многохиляден протест за оставката на Валери Симеонов, който каза тези думи. И ще видим дали все пак някакъв морал ще проговори в господин Симеонов, той ще се подаде оставката. Малко по-рано имаше брифинг в Министерски съвет, на който Симеонов се бе срещнал с представители на работодателски организации и твърдеше, че трябва да се говори по точно тази тема. Една колежка му зададе въпроса: какво смяташ, ще се подадете ли оставката? Ще има протест тук пред Министерски съвет за вашата оставка. Но господин Симеонов каза, че това не бил съществен проблем. А след това каза, че имало два начина да си подаде оставката. Единият бил по морални причини. Ще видим дали ще се появи някакъв морал в него и ще я подаде. А другият начин да си подаде оставката бил да му бъде поискана от другите двама председатели на партии в Обединени патриоти, Волен Сидеров и Красимир Каракачанов, както и премиера Бойко Борисов. Ще видим дали и това ще стане. Да ви припомня също при някой ден едно нещо, едно много добро дело от депутатът на Атака Миглена Александрова, която каза, че е съгласна тя да напусне парламента, но Валери Симеонов да подаде оставка след това, което каза. Ако той се върне в парламента, логично той взема нейната позиция в парламента и тя вече няма да е депутат. Но за госпожа Александрова това е по-добре, отколкото Валери Симеонов да е вице-премьер явно. Сега ще видим дали Валери Симеонов ще се подаде оставката малко по-късно след този протест, дали пък ще остане и в Народното събрание, може и оттам да не иска да бъде. Ще видим сега какво ще кажат тук представители на протестиращите. Здравейте, да ни кажете, има ли морал, който той да подаде оставка? Точно това каза, че по морални причини може да подаде оставка, но в този момент не подава оставка. И не била важна темата с неговата оставка, така каза на въпрос на моя колежка в Министерството малко по-рано, господин Симеонов. И за морал вече не може да става въпрос категорично. След неколкократно арогантно повтаряне, че не се отказва от думите си, стои за тях. Недопустими са тези изказвания. Както сме написали, той е позор за България и не само, че няма място като вице-премьер, а в официалното си искане за оставка сме добавили и това, че ние не желаем той да участва в управлението на страната, защото такива хора нямат място в управлението по никакъв начин. Да разберем, че ако той си подаде оставката като вице-премьер, след това той става депутат, трябва и като депутат да си подаде оставката. Да, това е нашето официално входирано искане към премиера и към Народното събрание. Добре, благодаря ви. Вашето мнение по този казус? По този казус господин Симеонов трябва веднага да си подаде оставката. Той няма моралното право да бъде там, в Министерския съвет. Това е обида за всички майки на деца с увреждания. И за всички граждани. Не може той да говори така. Кой е този да казва тези думи? Откъде на къде? Какъв е той? Какъв е? Вице-премиера. Но това са обидни думи за мене. Той няма моралното право да бъде повече вице-премиер на тази държава. Има и още един механизъм, както и сам той го е казал. Ако той не желая да си подаде оставката, тя може да бъде и поискана, не само подадена, така че ние се държим на оставка. Да, благодаря ви. Аз искам неговата оставка. Като баща на дете с увреждане, моралното право имам да му искам оставката. Защото това е обида спрямо мене и спрямо детето ми. Няма право той да обижда хората. Няма право. Да, благодаря ви.
само да кажем на нашите зрители, че ще има протестът, който е предвиден пред Министерски съвет, е с начало 12:30. И тук протестиращи са заявили във Фейсбук, че той ще продължи до оставката на Валери Симеонов. Няма някакъв крайен час до 2, до 3, до 5, а до самата оставка. Дори е написано, че да си носят топли дрехи и храна, за да могат хората да останат тук повече време, за да протестират срещу Валери Симеонов. Също така ще има протести и в страната, в най-големите градове, във Варна, Пловдив, Стара Загора и в много други. Който се интересува за час и място, може да види Фейсбук страницата. За сега това е от нас, колеги, тук. По-късно очаквайте още включвания. Ще бъдем наживо отново пред Министерския съвет. Хората се събират за искане за оставка на Валери Симеонов. Иначе към новината от преди малко на въпросния брифинг в Министерския съвет след срещата с работодателски организации, вицепремиерът Валери Симеонов заяви, че не вижда повод да подаде оставка. Той за пореден път застана за думите си, че протестиращите майки на деца с увреждания са кресливи жени, суш болни деца. Първата причина да ви кажа защо не виждам никакви причини по лични съображения да подам оставка. Просто защото няма за какво. Човек не подава оставка за това, че казва истината. Боли, не боли, това е истината. Аз стоя зад своите думи. Категорично. Този закон беше започнат като опит да се угоди на една група кресливи жени, които спекулираха с децата си, манипулираха с обществото, изкарвайки на пек и дъжд тези уж болни деца, без грам майчинско чувство и грижа за тях. Когато политическия съвет реши и поиска оставката ми, аз ще я подам. С други думи, още по-конкретно да ви кажа, защото ще кажете, той се измъква нещо, става въпрос за мнението на основно на трима човека. Това е господин Бойко Борисов, това е господин Красимир Каракачанов и господин Волен Сидеров. Когато те поискат оставката ми, аз ще я подам. По политически причини. В сутрешните блокове на БТВ Нова майки на деца с увреждания потвърдиха твърдата си позиция и искане за оставка на Валери Симеонов. Вижте. Ние това отдавна го твърдим, че към нас има геноцид и той го доказа в пълна сила. В нито една европейска държава това. Ако се случи, този човек не може да бъде вицепремиер. От петък поставихме въпроса за незабавна оставка, никаква реакция. И за мен е днес на протести, той ще бъде всеки ден, докато не си подаде оставката. Не е поносимо за нас и за обществото такъв човек да бъде на толкова отговорна позиция, да представлява България и да има подобни изказвания към каквито и да е членове на обществото с подобен тон. Не, но извинение, ще свърши ли обаче работа? В никакъв случай, а както сами се уверихме, господина дори няма намерение да се извини. И открийте разликите на фона на действията на вицепремиера Симеонов. Ще ви припомним какво се случи на 19 юни тази година. Тогава лидерът на Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров обеща съдействие в решаването на проблема на майките на деца с увреждания. Това се случи до сградата на Народното събрание, където вече почти месец родителите протестираха. Сидеров внимателно изслуша проблемите на протестиращите, като посочи, че най-добрият вариант за действие е по време на заседание на парламентарната комисия по труд и социална политика да вземат участие и няколко представители на протестиращите, като лично той ще се заеме с това те да бъдат допуснати до парламента. По думите на националиста, по този начин ще може да протече градивен диалог с реални решения. Мнението на достатъчно хора с този проблем, да. За да може да участвате в, аз мисля, че могат в работата на комисията, т.е. да имате поглед върху това какво се работи, как се работи и да по Вие този начин... Достъп до комисията. Ние сме в работните групи. Утре има заседание на работната група. Добре, че... Не е по наша вина, по линия на нашата група, поне знаете. Не е по линия на групата на Обединени патриоти. Знаете, че ние съвсем така с добро око гледаме на вашите проблеми. Не препознаете, че нашия проблем е ваш. Социален, дълбок социален проблем. Ние не искаме пари. Това е най-важно. Просто трябва да се погледнем наистина. Добре, но сега ви говорите точно политически в момента. По какъв начин се изразявате? Аз питах чисто технически. Как да се направи така? Защото аз съм човек на практическото решение. Ето, моите колеги могат да кажат, когато има нещо, аз искам то да стане
и то максимално бързо. Както виждам, и това го искате и вие. Затова, как да направим така, че ваши представители, които са компетентни и могат да работят по законови текстове, защото това е специфична материя, това е нали, не е роман и на финал е много финансово. Да участват, да гледат какво става и ако трябва някакво пришпорване или действие от наша страна, защото ние имаме двама души в тази, да, не е така, двама души в тази комисия имаме. Имам предвид парламентарната група на патриотите. И трима сме в здраве. Аз да мога да кажа тези двама души, колеги, действайте в тази посока. Така го виждам. Това е, което мога да направя. Последните проектозакони сме ги писали ние, господин Сидоров. Добре, и днес този проектозакон... Сега участвате ли в комисия, работата на комисия? Не, участваме в работната група по новия закон за хората с увреждания. Утре има заседание на работната група от 10 часа. И ние участваме в... МТСП. МТСП. Това не е по закона, който ние искаме. И който го държиме в чантите си, който искаме някой да го припознае и помогнете да се съседи. Обаче ние тук можем да ви го предоставим да го видите. Комисия. В тази комисия ми се ще да влезе някой от вас, за да може там вече, каквото се приема, защото каквото мине от там, това ще влезе в залата, да имате поглед. Добре. Хубаво е да имате и при изработването. Министерският се изработват. Тук обаче идват и започва в комисията. Да, има си съответните експерти. А ако вие сте тук в комисията и кажете, бе, там Министерският съвет направих, ама ние имаме бележка по този текст, по този пък или кое се може да стане, те тогава могат да го вземат преди да кажат да, предлагаме това. Винаги би имало вие бележки. Пряко не може да, значи вие може да присъствате, да изслушвате там, не може пряко да предлагат. Но те могат и тогава може да им кажете вие, че виждам, че сте тук всеки ден. Аз разговор не отказвам, но гледам да съм полезен, защото не съм... А ние ви подготвихме да бъдете по-полезен. Благодаря ви. Затова и се надявам да има... Значи, излъчете двама души, примерно, влизате в комисията. Шопов ли е другия? Шопов и аз. Да, Павел Шопов, той пък е така. Едно от главните искания на родителите е да се направи реформа в Министерството на труда и социалната политика. Хората с увреждания да бъдат изведени от Агенция социално подпомагане и да станат ресор на Агенцията на хората с увреждания, която да решава техните проблеми, като се разглеждат нуждите на всеки един по-отделно. Това, което ние помогнахме да бъде изготвено, е нов законопроект, не нов, ами за първи законопроект за личната помощ, тъй като такъв все още няма. Този законопроект за личната помощ го изготвиха експертите на омбудсмана Майя Манолова. Като с финансовата рамка, тъй като то не може да бъде изготвен без да бъде финансово обоснован, помогнаха експертите от Министерството на труда и социалната политика. Много бързо, много така човешки подходиха, начало с господин министър Бисер Петков. И в общи линии този закон по някакъв начин ние си го припознахме и стана факт. Като казвам ние, разбирайте, много голяма част от хората с увреждания в България и родителите на децата. Тъй, че той да защити правата най-вече на хората с ТЕЛК над 70%, които имат нужда от чужда помощ. Това е много водещо да го спомена, защото реално трябва да има първа стъпка. Ние в момента няма как да направим цял проектозакон за всички хора, които имат нужда от личен асистент. Но най-важните, най-нуждаещите са в момента, това са хората, които са с 90% неработоспособност. Тъй като те са в най-неизгодна позиция, те не могат да работят, те имат постоянно нужда от лична помощ, но не получават такава. И всъщност ние тръгнахме от там, от тези едни 70 000 човека, които са от 70% нагоре с ТЕЛК. Протестиращите майки на деца с увреждания изразиха надежда от разговора с Волен Сидеров и му благодариха. Националистът, както и другите депутати от групата на патриотите в ресорните комисии, обещаха съдействие и помощ за разрешаване на така наболели от години проблем. Очаквайте живи включвания от протеста на майките и към останалите теми. Лидерът на Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров подаде лично документи за членство в Алианса на консерваторите и реформистите в Европа. Сидоров аргументира намерението си с прогнозата, че утре Европа ще се управлява от консерватори и центристи. На официалната среща в Молдова присъства евродепутатът от партията на европейските консерватори Николай Бареков. Медвещите избори за Next Elections със съдействието, помощта на Николай Бареков, на когото благодаря, че ме покани. Аз мисля, че постижимото число евродепутати, които можем да вкараме, е 4 човека. По този начин ние ще увеличим семейството на консерваторите, защото аз съм сигурен, че утре Европа ще се управлява от коалиция консерватори и десноцентристи, така както сега България се управлява
от патриотичната формация, аз съм лидер на парламентарната група на патриотите, и партия ГЕРБ, която е член на ЕНП. Смятам, че това е бъдещето на Европа. Либералите и социалистите ще отиват надолу, ние ще бъдем нагоре. Важното е да не изпуснем този исторически момент и да бъдем утрешните управници на Европа. В името на традиционните ценности, в името на повече суверенитет за държавите в Европа, в името на бъдещето на Европа, на отечествата и един реформиран Европейски съюз. Министър президент, моето писмо за заявление за президент, it's my letter of intention. Letter of intention. That I want to. My tie also is concerned. Господин Сидеров, историческа новина за партия Атака. Току-що вие лично подахте документите си за членство в Алианса на консерваторите и реформистите. Какво предстои от тук нататък за партия Атака и по-конкретно на следващите евроизбори? Това е една линия, която аз благодаря Николай Бареков, че той направи тази връзка. Той е член на ръководството на консерваторите. С президента Ян Захарил се запознахме в България, когато беше миналата седмица. Това е една пътека, как да кажем, една писта, която дава възможност на партия Атака да бъде водач на патриотичните формации, които от тук нататък искат да излязат на европейското поле. Там ще бъде исторически момент. В Европа предстоят невероятно важни размествания на пластовете. Утре Европа ще се управлява от консервативно-десноцентристски сили. Ние трябва да вземем място в това управление, както в България в момента, управляваща коалиция Патриоти ГЕРБ. Нещо подобно ще се оформи утре за Европа с ЕНП, с части от националистическите партии, които сега са в други групи и така. Тоест, ние заявяваме, Атака заяви днес своето присъствие в утрешното управление на Европа. Това е много важно, защото иначе ще останем извън събитията. Да останем извън тези събития, извън реализацията на моите идеи, защото това са идеи, за които аз се боря от 15 години, 20 може би. В момента виждаме, че те намират своята политическа реализация в Европа. Да останем извън тях ще бъде абсурдно, нелепо просто. Така че аз се радвам, че точно на време, сега сме на време, сега сме на точното място, точно в точното време и на идващите евроизбори ще направим така, че една патриотична формация да не по-малко от 4 човека ще гоним резултат. Аз съм вкарвал само партия Атака, вкарвал 3 души евродепутати. Сега ще гоним 4, за да можем да сме повече, заедно с ГЕРБ да сме повече от БСП и ДПС и да покажем, че тази конструкция е проекция на бъдещата европейска. Имаме 3 новини днес, родени на най-висшия форум на европейските консерватори, родени от 2 българи, моя милост и господин Волен Сидеров. Първата новина е двамата с него. В един и същи час представихме идеята да обединим всички консервативни и патриотични сили на предстоящите европейски избори. Втората новина, целта, която и аз, и колегата Волен Сидеров изтъкна пред европейските консерватори, е, че ние ще се борим за 4 депутатски места в следващия парламент, което автоматично би ни направило минимум втора или трета политическа сила в България. Разбира се, третата новина, за която аз казвам, че е трета новина, но тя всъщност може би е първата по значимост, сега се гордея като българин и член на ръководството на консерваторите, е, че партия Атака и нейният лидер Волен Сидеров току-що представиха своята апликация, документи за членство и то лично на нашия президент, господин Ян Захарил, за членство на Атака в Алианса на консерваторите. Аз съм много доволен от тази новина, защото до момента моя милост и партията Презареди България бяхме единствения член на консерваторите, но като част от ръководството на консерваторите аз приветствам идеята на Волен Сидеров. Той има моето най-голямо одобрение за това членство на Атака, което предстои да се случи по формуляр и по закон в следващите 2 години. Но аз смятам, че членството на Атака при Алианса на консерваторите ще стане много по-бързо, защото целта, която ние си поставихме за европейските депутати, ще помогне да получим много бързо признанието и на втора българска партия в Алианса.
Само Всеправославен събор, който е най-висшият църковен орган, може да реши църковните проблеми в Украина. Това каза пред БНР Ловчанския митрополит Гаврия по повод даването на Украинската православна църква автокефали от Цариградската патриаршия, която обаче Московската не признава. Константинополската църква е дала автокефалия на Руската православна църква преди 320 години и когато една църква майка даде автокефалия на своя дъщеря, другата църква става независима, автокефална и равна. От тук нататък не може друга църква да решава вътрешните въпроси. Затова, ако някой трябва да дава пълна автокефалия на Украинската православна църква, това е Московската патриаршия. Но тъй като въпросът е доста сложен, доста църкви предлагат да бъде свикан един всеправославен събор, който да реши църковните проблеми в Украина. Политическа нотка със сигурност има, но ние говорим въпросът да се реши справедливо и църковно, без всякаква политика, коментира владиката. Русия осъди плановете на Съединените щати да се изтеглят от договор за унищожаване на ракетите със среден и малък обсек на действие. Изтеглянето на Вашингтон от договора между Съединените щати извинете и Съветския съюз за елиминиране на техните ракети със среден и малък обсек, подписан по време на студената война, е опасна стъпка. Това заяви руският заместник министър на външните работи Сергей Рябков, цитиран от Франс Прес и Associated Press. Според Рябков, Вашингтон се опитва чрез шантаж да принуди Москва към отстъпки в сферата на стратегическата стабилност. Русия осъжда опитите на САЩ да използва шантаж, за да получи отстъпки от Русия, още повече по въпроси, отнасящи се до международната сигурност и безопасността в сферата на ядреното въоръжаване, изтъкна руския дипломат. По думите му, договорът е от голямо значение за международната сигурност и ядрената безопасност, за поддържането на стратегическата стабилност. Той изтъкна, че Москва не само не нарушава, а строго съблюдава договора за ядрените сили със среден обсек. Ако Съединените щати продължават да действат непохватно и грубо и да се оттеглят едностранно от международни договори, тогава няма да имаме друг избор, освен да вземем ответни мерки, включително по отношение на военната технология, отбеляза Рябков, цитиран от РИА Новости. Ние обаче не искаме да се стига до там, посочва той в заключение. Ръководителят на Комитета по международни въпроси в Руския съвет на Федерацията, Горната камера на парламента, Константин Косачов, предупреди във Фейсбук, че американското изтегляне от договора заплашва човечеството с пълен хаос в сферата на ядрените оръжия. Президентът на САЩ Доналд Тръмп заяви, че ще изтегли своята страна от сключения с Русия договор за ликвидиране на ракетите със среден обсек на действие, защото руската страна била нарушила споразумението, но не съобщи подробности. Сключеният през 1987 година договор укрепва сигурността на САЩ и техните съюзници в Европа и Далечния изток. С него се забранява на Вашингтон и Москва да притежават, произвеждат или изпробват изстрелвани от земята крилати ракети с обсек от 500 до 5500 км, припомня Associated Press. В Москва пристигна съветникът на Тръмп по въпросите на националната сигурност Джон Болтън. Рябков посочи, че Русия се надява да получи от него разяснения за плановете на Вашингтон по отношение на ядреното споразумение. Руският президент Владимир Путин ще поиска обяснение защо Вашингтон планира да излезе от ядреното споразумение с Русия на среща с съветника на Белия дом по националната сигурност Джон Болтън в Москва тази седмица, каза говорителят на Кремъл Дмитрий Песков, цитиран от РИА Новости. Среща между Путин и Болтън се подготвя, както и досега, посочи Песков, цитиран от ТАСС. Той каза това в отговор на въпрос дали президентът е отменил планираната среща във връзка с намеренията на САЩ да се оттеглят от договора между САЩ и Съветския съюз за елиминиране на техните ракети със среден и малък обсек. Бившият съветски ръководител Михаил Горбачов определи като грешка плана на американския президент Доналд Тръмп да извади САЩ от споразумението, което лично но той е подписал през 1987 година заедно с тогавашния държавен глава на САЩ Роналд Рейган. Пред агенция Интерфакс той изтъкна, че не бива в никакъв случай да се развалят старите споразумения за разоръжаване, като допълни. Нима е трудно да се разбере, че отказът от такива споразумения показва липса на мъдрост. Това е грешка. Горбачов окачестви решението на Тръмп като много странно. Германия определи като катастрофално решението на Тръмп да изтегли
едностранно страната си от договора, подписан преди над 30 години, съобщава ДПА. Държавният глава в Министерството на външните работи Нилс Анен посочи в Твитър, че страната му ще продължи да работи за ядрено разоръжаване, допълвайки, че Русия също иска да продължи да изпълнява задълженията си. Сега отново сме пред Министерски съвет, където всеки момент трябва да започне протестът на майките деца с увреждания с искане за оставката на Валери Симеонов като вице-премьер, който си позволи и днес да нарече същите жени, кресливи жени, също с болни деца, към Николай Караколев. Отново се намираме пред Министерски съвет. Тук вече се събират хората, има може би около 200 души, въпреки че началото на протеста все още не е започнало. Тук доста хора казаха, че трябва Валери Симеонов трябва незабавно да си подаде оставката. В интернет четахме всякакви лозунги за него. Но имаме тук нов събеседник, той да каже, трябва ли Валери Симеонов да си подаде оставката? Вие затова ли сте? Трябва да си подаде оставката. Един бой здрав да му се удари. И това е. Това трябва Валери Симеонов. Той това заслужава. Това... Да, целият кабинет трябва да се махне. Да, ами да ви питаме нещо друго тогава за господин Симеонов. Одобрявате ли като цяло неговата политика, освен това и с него? Не ми харесва този човек нещо въобще. Те не ми харесват тия на СФСБ. Просто са отвратителни. Благодаря ви за вашето мнение. Тук има и други хора. Здравейте. А да кажете за причината на протест. Аз разговарях с... С нашата медия, с други медии могат да разговаряте. То не е забранено да се разговаря с повечето на медия. Ама аз мислях, че сте вие. Не. Да кажете все пак причината. Знаем, че всички са тук за оставката на Валери Симеонов. Вие нещо по-конкретно искате ли да кажете? Аз първо дойдох да подкрепя тия неща с женици. И второ да протестирам, защото се случват безобразия, особено в Бистрица, след като се опитах да си върна двора. Около 90 квадрата бе бяха заградили, след като се обадих за кражба на ток, за незаконно сечене дърва. Почнаха да се случват странни неща. Започнахме да се разболяваме, да се чувстваме така некомфортно. Да, разбирам. Вие като цяло, освен това изказване на Валери Симеонов за кресливи майки, служ болни деца, одобрявате ли неговата политика? Аз не знам как и напишали. Това, което е казала, е пълна тъпотия. Политика. Коя политика? Тя не е негова само, тя е на правителството. А като цяло казвате, че на ФСБ няма политика, така ли? Няма някакви... Ами да, сега казвам. То не е само той да казва, те много хора казват. Да, разбирам, благодаря ви. Здравейте, може ли някои думи на живо сме в телевизия Алфа за протеста тук? Валери Симеонов днес каза, че може да сподели оставката или по морални причини, или ако му бъде поискана от Борисов, Сидиров и Каракачанов. Смятате ли, че той по един от тези два начина ще си я подаде оставката? Ще има ли морал сам да я подаде? Той няма морал. Този човек е без морал. Аз се чудя защо Атака още стои в тази коалиция. Аз съм гръжданин на Атака. Срамувам се. Защо стои Атака там още? За да подкрепя такива. Един социолог го нарече антрополог, фашист. И ние далеч в истината. За Валери Симеонов го нарече фашист. Срам за. Но ние сме синони в България. Вижте колко хора. Вие сте повече и полицаите от протестиращите. Няма, има още време, може да се съберат още хора. Не, срамотая. Трябва тук цяла София да се изсипе. Тук много хора казаха, че след като Валери Симеонов затворил дискотеките по морето, сега трябва нещо друго да прави, което да... Той няма какво да прави друго. Какво прави? Аз се чудя, така, защо стои още тук? Защо това стои? Вече е въпрос на време. Знаем, ще видим какво ще случи. Господин Сирил се мъчи, може да направят нещо, но с коалиция с Симеонов не може. Сега Ракачанов да, но Симеонов коалиция не става. Да. Не става коалиция. Ще видим, това са вече въпрос на разговори за бъдеще. Избори ще дойдат пак и да не се окаже Атака сама, което е страшно. Ако Атака е извън парламент, е страшно за България. Да, добре, благодаря ви. Чухте, уважаеми зрители, ето един човек, възрастен човек, който каза, че ако Атака е извън парламента, това ще е страшно за България, защото вижда, че само Атака показва каква е истината България. И какво се случва, показва проблемите, въпреки че е в коалиция заедно с Валери Симеонов, винаги е показвала грешките на господин Сидеров, винаги е показвал грешките на господин Симеонов и затова той не го харесва по някакъв начин, но тук няма работа, дали аз харесвам някой или той ме харесва работа, да се върши трябва в това правителство. И както винаги така е била и програмата схема на това правителство и на Обединени патриоти като цяло.
Свършваме за сега, по-късно ще се включим отново. Продължаваме да следим темата с живи включвания. До скоро.